Палестинци. Думата Палестина не е спомената нито веднъж в Корана. Арабите, които твърдят, че са кореняци в святата земя, всъщност са работници и мигранти, които са дошли да работят по времето на британския мандат за евреи, които са разработвали земята. Това са главно араби от Египет, Йордания, Сирия, Ливан, Кувейт, Саудитска Арабия и Ирак. Ето защо е толкова трудно да намериш араби мюсюлмани, чието дядо и баба са родени в святата земя. Много от палестинските фамилни имена разкриват своята родина. Ето тук са изброени някои от тях. Примерно Ясер Арафат, лидер на Организацията за освобождение на Палестина. Той нарича себе си палестински беженец. Фактите показват, че той е роден през 29-та година в Кайро, Египет. Уалид Шолбат е бивш терорист от Организацията за освобождение на Палестина, който разкрива: как така стана, че на 4 юни 1967 година аз бях йорданец и само за една нощ аз станах палестинец. Ние считахме себе си за йорданци, докато не се върнаха юдеите в Ерусалим. Тогава всички ние изведнъж станахме палестинци. Те свалиха една звезда от йорданското знаме и то стана палестинско. През март 1977 година един от главните членове на Организацията за освобождение на Палестина казва в интервю: палестинският народ не съществува. Създаването на палестинска държава е с единствената цел, за да се продължи нашия конфликт с Израел. Ерусалим не е споменат никъде в Корана. Дали е свято място? Палестинците играят футбол на храмовия хълм. Там, дето е и тяхната главна джамия. Виждате. Правят си пикници. Джамията е на мястото на храма, на Соломоновия храм. Когато те се молят, мюсюлманите, те обръщат своите задни части към джамията и съответно към еврейския храм, който е бил на това място. Както сами виждате, Аллах е обещал святата земя на Израел. И тук са изброени стихове от Корана, които доказват това нещо. Как Аллах казва: аз ще ви дам земята и така нататък. Който иска, може да провери сам какво пише в Корана за Израел и за обещаната земя. Времето е дошло да се казва истината.